Варна беше установи готов. Матей! Добре, Матей. Спокойно. Един път като Добре, добре, свинче. О! Добре. Ете ходи под коня, не? Изживя ли си кефа сега в хотела? Живях си, да. Изживя ли си кефа в хотела? А? Ма ти на коса биле там, ме? В хотела на коса биле? А? Аз се извадя, не си няма. Хванали та някой болест? Няма болести. За куска има ли? Всичко имаш. За 50 ли ако даваха? Всичко даваш. Какво? Едиш под коня. Ма ти киф ли едеш? Тъсно не знам, показах му тъсно не. Ти ни варни. Хвърля портокали, обруч хвърля. Обруч. Всички децата прави, хвърля. Всички децата. Хвърля портокали, обручи. Няма да прави. Вижте децата. Все едно тото върти. Един път да докажеш. Добре, добре си. Ти да повтаряш. Ма те само на него му ги въртят. Бабите му въртят портокалите. Тото играят с тях. Тото въртят с портокалите му. Мартина, бабите въртят ли тото с портокалите? Своите портокали. Китайските, бе. Хайде. Чакай, бе, до 9 часа има време. И ние на BTV-то мача. Браво. Оцели го. Вкусен ли е портокала? Вкусен ли е? Бабите, качваш ли ги на рамката? А? На колото на рамката. А? Ама изживя ли си сега? Да те питал само, той изживя ли си кефа сега в хотела? Кеф ли ти беше? А? Кефони. Маргаринец. Само дали за 50 лева. Марти, кажи сега. Изживя ли си кефецата? Тъй, в хотела кефеца, изживя ли си кефеца? Моделките, с моделка си има ли са? Питай го, че. На мен ни каза вече. За моделките, за кефа. Снима ли са? За моделките са. Бабите чукат с портокали. Мандарите. У хотела какво стана сега? Изживя ли си кефа? Бабите играха ли? Танцуваха ли там? Яко, а? Стана ли лас маки, джаз маки?